Здравейте, намираме се в квартал Димитър Миленков, който е част от район Искър. Тук има един футболен терен, който в момента прилича на пасище, не е толкова на футболен терен. Тук мои приятели преди години са играли в окръжните групи футбол. В момента, за съжаление, стадиона е в доста лошо състояние и не може да се използва за да се играе сериозен футбол, така да кажем, само си играят местните жители. Считам, че Столична община може да инвестира тук в ремонт на това игрище. Също така биха могли да се поиска съдействие от Българския футболен съюз, който има програми чрез УЕФА, които позволяват да бъдат ремонтирани спортни съоръжения като това. И така най-сетне в район Искър да имаме футболно игрище, на което отборите, местния отбор, Дружба, да може да играе. Считам, че с подходящия кмет, който има силната воля спортните съоръжения в нашия квартал да бъдат реновирани, тук може най-сетне пак да се играе футбол и да се спортува, така че гласувайте за мен с номер 4.